Какво си? Знам, че не си човек. Няма смисъл да седиш там в опит да ме оплашиш. Не съм смъртна. Много хъс, борбеност. Кажи ми, колко ти стискаше да не се поддадеш? Колко би дала да чуеш? Нищо. От кога ме седиш? До сега трябва да си разбрала колко си търсена. Заради... Разбрах. И ти си поредната. Сбъркала си, скъпа. Аз искам много повече. Разкарай се. Дори няма да ме попиташ какво повече би искала една самодива от теб. Защо се противопоставяш по този начин? Не ти остана нищо, а в същото време мога да ти дам всичко. Само... Досетих се какво си и гласовете ви не ми влияят. Онези гадове те използват. Но аз ще ти дам достоен живот. Позволи ми да те приютя. Ще си неповторима. Виж го. Чудовище!